Ты ебал, идем операцию собрать мясо, пока изватора и губам маха. Кой? Идем на преску. Не знаю, что добро. Преску дебел тулю? Не, ну познаешь, тренера баскетбол. Dabă nu de beu de tu și nu de bătă pe un prietaj. Asta, asta nu stoi să rămân fără, stoi ce? Stignă că stă fără fără. Uteri stream să vrea și este fără. Deci, pe cu ce să stream așa? De ce așa? Și grea de fără. E stream-ul de fără. В момент, что стоит 5 фора. What the fuck? За что? Загубил сам за фера. А скотчик еще ты скотчик. В принципе, дай слип. Я могу. Слип. Я вижу на макс стрима. Да, лагу на гус. Мы не знаем, что ли лагу, я еще как уверя. Да, ты уже кучила. Кучу сам. Може би, ако искаш с намали графиките на играта, затвори си приложение на ти. Керочи. Драга сестра, обе всичките презентации от училище, които не ми трябва, знаеш колко неща има бакалките. Тук не е много хубаво, знаеш. Това е доста лошо за компютъра. Точно, точно. Трябва да ги махнеш. Каква аз игра от компютъра, от PlayStation, а пък... Как че че... Всичко друго ми е открутно. Аз за това ти казвам да играеш от PlayStation, защото няма че забия толкова. Да, но стримва изобщо не лагва. Да. Не. Добре, дай ми 50, че да играм много и... Повера, не мога още. Просто ако тръгнеш да играеш в PlayStation... Още 7-4 да ми се пагна. Каква е раз... Дай ми едно кое. Повярвай ми, може ли още... Айде! Мога и още игра, имам 3-7-4. Сега сега ще ми е четвъртото. Обвидях четвърто, 5-7-4, добре. Целият ми от 7-4. Не, моля, дай ми го това. Нямам нищо друго, освен SMG-та. Имам синьо, зелено и сиво SMG-та. Някой има ли патрони за МК-а? А, не, аз имам. Имам 600. Да. Дай ми едно, бе. Оттакът е помпи, трябва да не вземаш от това. Бра, точно на МК, какво става, бе? Аз нямам никаква МК. Е, това... Ой, е с помпа, най-накрая, брато. След 30 ми даде помпа. Аз имам пер... AK-7. А, зелен. Макси крашен стрима. Ерор. Ерор, ме. Уап! What the fuck? Изпих тоя фулбар? И след това ми даде още един фулбар. В смисъл... Все едно не ми се зачете, че съм го изпил, ама ми се зачете реално. Не знам. Много благодаря. Повече ме намира, аз сакам. Окей. Не, отивайте там, където аз ще помня. Давай, давай, давай. Айде, да учим там, например. Айде. Бърбата не е бе, че това. Сега гляш левка, брата. Брата, клиф, аз съм са филян мен. Аз съм пуна бялата къща. Аз съм пуна бялата къща. И бита! Аз взема на белата къща. А, и аз... Там е най-приятно.
Там она и прямо нормально. Байде вижда вчера за карате, бе, а? Байде вижда вчера за карате и са пасохте пак са. Ей, брат, не ми любли. Ти не чули, че се оправихме? И Димитре! Да, да, да ви. Трябва достатъчно лути за тримани. Кажи бе, Макси. Не се казва, кажи е Макс, се казва се. Кажи е Максимилиане! Ами! Да. А знаеш кое е най-смешното, че има такъв скин във Fortnite? Да, да. Макси на тебе, как ти цял ти бе? Максим, нали? Максим, плава ли друг? А не седи Максимилиан. Максимилиан велики. Максимилиан велики. Максимилиан Fortnite. Максимилиан. Но 3-3-7 Максимилиан. Но у меня ходик, я сискам. Максимилиан, мне на 2-3. Хапайте, стали лава помпа. Значит, говори, значит, что ты запала. Клейся. Я бы запала на моего дома, Мария, да бы займешь помпа. Не надо, что ты запала. Къде отчеш, къде? Къде отчеш, защото там аз? Ало! Ти избавам! Какво бе? Ой, мухай, я слагай бе, ногу! Я слагай бе! Я слагай, что не могу за тебе! Мале, как се... Много ми е смешно, само защото Макс много се смее като работят. Макс много се смее като майка ми влезе в стаята, ама като неговата влезе, още го смешно. Като се чуи, като се кара. Ай, я слагай, момчинце! Я не дей викай! Ти ще репортали думата, бе, брат! Ама! Аз си мислях, че са надалече и то така ни изписва. Къде е? Е тук е! Е тук! Е тук! Разбисва каплет! Сука плет, госпожа майка ми дърва! Сука плет! Ама не, не знаеш кой е най, не знаеш защо? Траян го каза и го каза в китайски езика полиция. Да, когато... Такова... Ти беше ли там като такова? Да, като излиза полиция, им показа 3-7 просто. Не бе, като влизахме в нула и дразнахме нея мърши. Да. И мършите чаха да извикат полиция и трябва да кака. Сука, бед, госпожа, майка ми да е мърши. Ай, мама ти. Ай, брат, ай. Ма много ме изкъп катран каза. О, стоп, бед, бързо. Идваме, бед, бързо. Не, да, виж, ще го бъде китайки, Симон! Ай да му вземем нещата. Няма смисъл. Ако не съм го взели, да? Попа, е. А? Не, може ли да ме нанес, може ли? Няма львова попа, що ли си на така? Ай, не може ли попата? Може ли попата? Ви взете си, хваре. Ма какво попа, ти нямаш попа? Да, ти акша ли нямаш попа? Ти акша ли си няма, как излага? Имаш ли White Hill? Как е излогата? Витко, имаш ли White Hill? Не, там имаше... Ало, ви си иди смотали. Ба, бия. Тук имаш 6 минута. Колко трябва да искаш за помпа? Ало, аз намерих много. А, зло намерих другото. Аз съм почти 70. Зоничко. И къде има ливата помпа на тази мърда? Де не го знам, бе, брат? Не, бахуя.
Боку. А речи за на то е доста близко. Ей, там имаше ръкавици, май. Нищо, и двай, качи се в колата, брат. Защото аз имам ръкавици, и ти да имаш. Не. Ще убия някой, ще ги взема. Не, да. Аз съм много добър шофьор, ме брат. Играл съм Need for Speed, baby. Максата се спря стрима. Той май спря да играй. Само една секунда. Да. Да спря да играй. Аз имам един... Не искам ми аксеп... Борката, че ви ми аксепна поканата за приятелство. Да, той винаги аксепва. Той даже не е той май. Да, обаче аз се притеснявам да не е с камера, обаче Борката каза, че може... Обаче Борката каза, че той има линкнати конзоли и като се отдава. Има обаче с камерски акаунт това. Той вечно, той не играе Battle Royale, играе само Zone Wars. А, я Zone Wars, а игра вече Save the World. Така и глядя. Премахнах чаленджите от Save the World за V-Bucks. Знам. Сега не. А, но то той ви демичуе. Да. Чокро. Не знаеш ли? Не. Ама не че ме набинеш. Какво? Човек ме Аз. Има си не СНГ, ако искаш. Аз искам мат, не ми трябва СНГ. Ама искаш ли си не СНГ? Не. Така имаш от ти аз. И аз съм също. Зелена имаш, колко минута имаш? 6. И тук има още 3. И тук има още 3. Брат, Максът е много прост. Никой му взех, аз му взех... Още една синя СМЖ. Аз му взех МК7 на толкова. Синя помпа от тъпите. Една съм зелена хуба. Да, да, мерси за маца, няма проблем, давай, давай. Ти батко. Снайпер. Аз съм син. А може ли патрони за снайпер? За снайпер? Та е 7, бе. Ти му даде всичките си, бе. Човек ли, бе? О, ес съм пълп от тяките. Да. И тук има чак флашки. Къде, бе? Земи ги си кълбата. Ти има? Това вече съм бе. О, някак шо. О, бичо. Не бичо? Супер. Ара. Брат, сега Макс забеш вече 100 стои той. Щяхме да го работим, да го убият, да го работим, да го убият. И да... А, работват, работват, работват! Ей, тика май работват в Spider-Man. Spider-Man рисмата. Там има ръкавици, може да намеря някакъв. А, не ги... Не ги рисмата, аз имам снайпер отгоре, може да ги снайпам. Виждам, вече от 700 точки... От 700 точки за 2 игри съм 1165. Е, там долу. Те двама се ребро... Двама човека ребро... Май. Ти ги виждам къде са ме ребро. И аз между ребро от много странно. Те ма избегах на някакъде. А не, тука са ръкавици. Е, там. Има ръкавици? А, да. Да го снайпам ли? Снайпам го. Той построи, не може да къде съм. И избега. Ето ги. Виждам го, ето история. Да. Може да му снайпера? А? Дай да му снайпера. Дай да му снайпера и някакво патронче. Той го няма. Бяха с кърса. Ти го дам, няма нищо да мериш. И там отзад са за това. О, постарай се, дай ги дърг да хрем. Ай, герой. Майстер. Да, сърка. Ето ги, ето ги. Те бягат с ръкавите, защото не. Да, ай там. Погледай, дай се снайпера в хръстите. А, да. А, не в хръстите ме друго. А, видя го? Ей, там има хора, там има хора. Не. И там някъде се е скрил. Ребутват се отново. От къде, бе? Пак в спайдер? Ела към зона, към зона. На спайдер мене има хора. А, къде? Е, там, долу. Е, така, долу. От долу. Точно под нас. Тук някъде стеля. Аз ти казах, че има. Ма къде е точно? О, в къщата. Оп, ето го.
Карта 21. Как на футболистка? Карта 21. Давай разгадай. Рашкай. Рашкай. Не-не-не, зона. Мы можем? Давай, мы еще можем тут. Такое еще займем. Да, ждем. И мы можем вспотать? А мы можем вспотать, мы гусарой? Не вам. А, тя зоната е близко. Ле-ле, аз на слайд стигам до зоната, брат. Тук на мене карат кола. И на мен. Ако... Ти слайдвай нататък, аз ще дойда. Ма, не, колата е тука. Аз се виждам даже къде, ма избяга. Давай, таме. Да, не ти я стреляй. Ти се тръгнали от там. Брат, там 30 часа не бъдем фаца. Колко точки ще ми дадат? Горе. Къде? А, давай. Ела, Рашкай. Качвай се на хайграунд. Има един проблем, аз нямам макс. А, нямаш макс ли? Не. Ела, ще дам. Внимавам. А, така. 150. А, така. Мал. Аз ги чакам. Ой! Минус 50 на един Наруто. Минус 50 на Наруто. Чакай, хилвам. Тя се изложиха. Хана! Ой, зад нас! Слепнаха ме на 36 съм, брат. Държа от всякъде, смоко. А, отдолу държиш ли? Не. Брат! Брат, Митко! Браво е, хилвай! Убий го, не бей! Не трябваше бързо. Може да умре сега от дедът, че убий демич. Да. Ребутват! А, такова ревайват. Не, ревайват. Ето бе, браво е, защо това сега от страх е, даже. Трябваше да хилнеш първата гръща. Лампунки! Браво е! Бруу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 уu Аз на пистолетчко трябваше да му бързо. Йес, брат, какъв късмет, че скараме. Брат, много съм доволен. О, даже има пратка тук, добре. Ако ми се падне помпа, аз съм доволен. Ако се падне помпа... Човек. Не, не са хора, това е ботка. Ботка е, къде сте? Ботка е. Хора са, бе, два маса. Хайка му е. Той се дръбутне и без да се чуят. Не бе, имаш е ботка. Два маса, бе. Строят тук. Как е, брат? Майко, не. Не е далеко. Не бе, ти си майка. Чао, еще умра. Не мога да подрам как гледам. Някой ми гледа стрима още някой. Толкова тежко влезна, брат. Кой ми гледа стрима, защо не ми излиза? Как се пише? Имаш линк, май ти поратих, не знам. Напиша Арени Трилта, Смешко и Макси, опит за пета дивизия. Не, просто името на канала. Кажи си просто името на канала. Ма някой ми клита стрима. А ти името е? Пишете го е. О, Макс ти игра, ще ежи ми вайдам. Той сигурно той ми гледа стрима. Кой? Макс то сигурно ми гледа стрима. Да, ето Джоена. Сутрама е! Макс, ти си ми фенли, бе. Искай да вина как трагично ще умрите. Да, умряхме ли трагично, а? Умряхме ли трагично, знакадно? А ти въобще не умря трагично. Изобщо не умря. Тапарани стояха със...
Брат, ние за разлика от тебе направихме пето място. О. И ме, брат, ако беше останал, можеш да направим победа. Да, ние направихме да, много точки между другото, направихме едно да, точка. Да, ви, ви ми взехте първо. Брат, аз съм ти дала помпата. Какво помпа? Ти нямаше помпа. С тия си лъва нямаше помпа. А, вау, зелена. А къде ти е лилавата? А лилавата де е? И сега пак ще летиш. Ако ще левкаш, сега е момента. Мхм. О, няма да левка или бе? Аз... Е, си ги пеш. Човек, ако ще не... Човек, ако ще не губиш точки... Ти седвам, чай. Две секунди. Я се седвам. Тук съм. Коко? Да. Да знаеш, следващия ми микрофон ще е HyperX QuadCast. Найс. Той е много добър и много ме кефи това, че като го празнеш отгоре и спира. В смисъл има там едно нещо като бутонче и там като го докоснеш и микрофон спира и RGB-то спира. Знам. Много чумца. Ама аз съм с Iron Mini. Знам, аз сега съм с Razer с Iron Mini. Макс, ще лекаш или... Защото ако ще не губиш точки и ще легавиш, няма много смисъл да играеш. Ако за това ще играеш, брат. Ти чакате да се изпрахва към едно колко. Защото ние в момента просто искаме да гайнваме точки и да не играем дълго раз, защото не за тате. Ще... Значи, кога ще дойдеш? А той ще преди... Вие ще идвате като приключи ли? Кога това? Давай, дай, да се отворим. Не знам, ако ви е на път, така пешката може да се... Ами ако ви е на път, може и направо да седим да се включаме вкъщи. Добре, нали знаеш какво? Два чизбургер меню, голямо, с кола, без и още един отделен двоен чизбургер. Добре, айде. От къде ти взимат храна, бе? От Макдоналдс. Чай, че се бяхме. Колко ще ме видиш ли стрима в Twitch, дали е всичко е окей, защото в момента се бях мют, защото се бях мютнал. За малко. Не си знам паролата в Twitch-а. Добре, то може и без първа да не видиш в Twitch. Добре, Макси, ще го видиш. За голия лайк, че видя, и за голия лайк, станах ти май много добри приятели. Не, тук не щях да питам, ще ти към Макси, я го виж, че. Ако ще ни ядосам от мрата, по-скоро няма смисъл да играем, ако ще ни ядосам. Добре. Ч
Чува ли се? Аз чувам ли се? Да. Не, горе на стрима. А че бяло леве? Тук има хора на белия леве. Битко на теб се пошло да... Добре, добре, няма влеги. Добре, е долу. Ела тук има момента. Имам бомба. Фрикю? Къде ми е фрикюла? Това е СМД. Добре, искаш ли... О, мама! Мамка му! Мама. Може ли я взем джито? Тенки. Отваря. Не отварям. Фейкте ли с един бюк? С един бюк. Но? 90. Не. Но? Дин. Аз ще направя да му взема карта, ако сме сигурни, че е free reboot, тогава ще го работим. А, на мен хора? Да, маса да знаеш. Хел? Връщам се към Максата, ще му нося един подарък. Максела. Ако имаш такова... Какво е това? О, няма. Ей, чекай те права. Оп, на мен. Минус 90. И 6. Чай, ма страшно да работа. Това сме. А какво? Трима, брат, бахти ги елът. Аре, че смогъл се не съм играл по време. Митко, ти колко скина си? То как не е на остатната, ама просто ще ми харесва и си играл много. Също ще харесва, ама само с намеря ремесата за много. Секунда само се слушна. Обратно. Просто ще ми харесва, иначе още само аз влаза от рега и така начи приема. Смисъл аз преди имах, обаче смисъл той си беше чисто мой. Първи сезон края нещо такова и втори сезон с купи бата паса и оттам всички бата паси макс на си. Обаче имейла ми беше делитнат и оттам акаунта. Ама то акаунт имам 73 скина, не е много. Знаеш ли Тайгъра? Да, така. Тайгъра е най-големия гей на света. Траян му беше делитнал хубавия акаунт. Супер. Добре на това. Ей, само давам 26 милиона сметката на Трайан. Милиона за любовта ми Трайан. Добре. И ще почна да дадеш. Тихо. Брато, е баха майката на... На любимите, на един от любимите ми емоути за 200. Беше много рядък. Кой? Раво. Един раво емоут. Ето е. Така. Беше рядък. И аз взех зарядката му. Така, че ми зарежда още, бе, брат. Кой? Аз го имам. Аз взех зарядката му. Аз го чека. Ще чека колега. Вие знаете новата модификация.
Защо тук не, не. А, не, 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 не е ходоп, не е ходоп, а тетка. Брат, виждаш какво става на ходоп. Какво? Пето място и трето място. Да. Да, видяхме тая миналата игра. Ми чини носа, чини ни носашка за мене. Да. Питко, ти много не говори, защото се сещаш ли не, поне игра дете главата бяхме по 10 кило и завършихме скоро. И по 10 кило, така че... Казваш 10 кило, все едно са 30. Да. Аз качвам малък симпом. Не, бе, той рекорд на не го взеха! Ти ми го взеха! И това не беше симпом. Той рекорда му си го беше. Макси, колко си? На колко си, бе? На колко си бе, пелерас! Ще ба майката пута! Еми, колко... Ма си лежа? За къде? Отивай горе! Майка ти взиха! Врата ти не горе, разимеш честно, ставаш на разрабо! Върти бе! Не там бе! Пред тебе бе, пич! Отдолу, отдолу в дупната! Не там бе, напред! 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 На другото напред! Отдолу ся! Бъртъл, не мога, лава просто! И къде е? Ей там! Учили там! Учили там! Не в кето! Да? Ти е първаш ли се, бе, брат? Къде ходиш, бе, брат? Влизам в сградата, къде може би е! И? Сега чупи отгоре на горния етаж! Пуу, разгеле! За един факъл снайпер! Да. И дори не си бих шел бас. Да, да, да. Но какво? Аз съм с най-готината ранца. Че? Ще пусна някакъв емоз. Който... Погледнете. Не, не стана с... Не стана с начинка. Погледнете. Чакай, не се вижда. Офей, не се вижда. Той имам чувство,
Пайла точка. Залезка, бля. Гляньте мне раньше, не канай. Я. На раньше ставим. Вау! Погляни коко. Къде ще има по-добър според нас? А, не! Брат, от тази дупка някъде се иска да излизаш. Тук идва целият китайски народ. Не, хот-дроп, бе, ма. Това се каза хот-дроп. Е, именно. Да, да гаш къде да се метнеш. Аз си имам на помпа. А, не! Циганче! Циганче! Циганко! Ааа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 аa.